колекцията Васил Божков. Златното руно, пътят на аргонавтите. Не бивал успех. Беше поискана за гостуване от българското консулство в Истанбул. След което 2020 година започна друг етап. Нейното изземване. За мен по-болезненото беше, че това се вършеше от музейни служители. Те не знаеха за какво влизат. На тях им се казваше какво трябва да пишат. Не работеха на собствена воля. Да. Това, което за мен остана загадка и до ден днешен е загадка, идването да си изземе колекция, без да се познава тази колекция. Телефонната палата като бъдещ музей. Той трябваше да бъде и средище на образованието. Там бяха предвидени зали за деца. Колекцията не е била андерграунд. Те лежат някъде. Какво е тяхното състояние, не е понятно. Това е загуба за човечеството. Здравейте, приятели! Ето ни отново в студио Център. Днес темата е малко по-специална. Тя е посветена, понеже смятаме, че всички българи сме патриоти и сме националисти, вярваме в българщината, защитаваме историята и държавата си, но може би не винаги. Може би в онези моменти, в които е публично достъпно и ясно какво искаме да направим, се бием в гърдите много упорито, а в случаите, в които има казуси, които трябва да бъдат внимателно разглеждани и да се интересуваме от тях, може би тогава малко по-малко влагаме усилия. Темата на днешното предаване е по-специална, както ви казах, а именно колекцията Васил Божков. По тази тема при мен е Ружа Попова, доктор по стара история, и от 2008 година до изземване на колекция Васил Божков е уредник в музей Васил Божков. Добър ден и добре дошла. Благодаря. Една интересна тема, която засяга наистина изключително културно богатство, което се намира в България и знаем, може би някои от зрителите знаят какво се случи в един момент с тази колекция, но нека да започнем от началото. Да започнем каква е историята на тази колекция, може би с старта на нейното събиране. Историята на колекцията е дълга и тя минава през личната история на колекционера Васил Божков. В началото тя стартира като една сбирка с по-еклектичен характер. Т.е. колекционера е придобивал артефакти на аукциони, които са били по-достъпни. По-голямата част от тях са от римската епоха, римска бронзова пластика и някои предмети на въоръжението. Този етап от развитието на самата колекция може да се проследи в първия том, издаден през 2005 година, в който са представени предметите, които тогава вече са били придобити. Това са някои керамични съдове от класическата епоха, налични са и някои ювелирни изделия и се забелязва един уклон към събиране на предмети, съдове и прибори от метал. Основно от благороден метал, сребро и злато. Тоест тогава, когато е този каталог издаден към 2005 година, вече са били налични всички тези предмети, които са публикувани в него. Именно. Вероятно и други или само тези? Разбира се, колекцията е имала и предмети, които не са станали част от каталога, но тъй като в каталог обикновено се представя по-представителната част от всяка една колекция, от всяка една сбирка, и затова тези предмети са станали обект на интерес на изследователите и те са ги публикували. В следващия етап, може би, на увеличаване на колекцията,
колекционера е желал да се разпростре в още повече предмети и съдържание към самата колекция. Какво е последвало след това? Следващия етап вече концентрация около тази група предмети, която показах в първия каталог, съдове и прибори от метал. И това може да се забележи в следващите каталози. Тази част от колекцията се превръща в неин център. Тогава вече виждаме наистина един колекционер в лицето на Васил Божков, който има лична концепция, лични познания за това какво иска да представлява неговата колекция, която постепенно се превърна и в музей. Да, нека да покажем. Ето този е първия каталог. Може би ето така ще го сложа, за да се вижда и за нашите зрители. Първия каталог, за който споменахме, издаден 2005 година, а тук е продължението. След това последва 2007 година изложба на част от колекция Васил Божков в Европейския парламент, която беше по повод влизането на България в Европейския съюз. Това е един много ключов момент за България. При приемането на България в Европейския съюз, там е била изложена, може би, доста време. Нямам никаква представа като времетраене, колко са били поставени предметите там да стоят, но предполагам, че е било около месец. И това е ключов момент, защото там всички онези европейски лидери, всички онези хора, които отиват, имат възможността да видят тези предмети, и тя е поставена на пиедестала, така да се каже, на цяла Европа, защо не можем да кажем и на света, и ознаменува всъщност присъединяването на България към Европейския съюз. Именно. Какви предмети има в онзи момент вече? Може би някои от тях са били и там представени. В Европейския парламент бяха представени малка част от колекцията с изключително представителни предмети. Ритони, венци, един изключителен пример за бронзов меч от ранната желязна епоха с златна лента, украсен, съдове, които вече са акцента на колекцията. Тя предизвика огромен интерес в публиката. Беше придружена от каталог, издаден освен на български, на руски, на английски, на френски езици. Тоест, анотираните предмети бяха достъпни до широката публика. За да могат да прочитат, да прочитат и да се информират и за самата колекция. Имаше и един кратък текст, който представяше колекцията като такава. Да. След изложбата в Европейския съюз, дайте и този така да го покажем за камерите за кратко. След изложбата в Европейския съюз, каква е следващата стъпка? Така, разбира се, те са много стъпки, много събития за колекцията, но ние ще отбележим най-значимите за нея. Какво следва след това? След големия интерес в Европейския парламент, колекция Васил Божков беше поканена за представяне в Москва. И 2009 година се състоя това събитие. Тя беше представена в много по-голям мащаб, отколкото в Европейския парламент, но това позволяваше самия музей в Москва, музейното пространство, където беше изложена. Да. И там за първи път бяха представени някои от най-значимите предмети в колекцията, съдовете от благороден метал, но и изключителна римска пластика, която
беше много интересно, много, как да кажа, много горещо приета в а, залите на музея. Бронзова пластика от римския период, но и мраморна, с някои изключителни образци на това изкуство. Изложбата продължи 6 месеца в Москва, дори искаха продължение, защото изключителен интерес в публиката е имало. Беше представена с този каталог английски, на френски език и на руски, разбира се. Докато изложбата беше в Москва 2009 година, колекцията получи официален статут на музей от Министерство на културата и вече пътуваше с името колекция Васил Божков, колекция от музей Васил Божков. Ние имаме оригинала на документа, ще го покажем на нашите зрители, с който през 2009 година от Министерство на културата са били издадени необходимите документи. След това този период, за който си говорим, от 2005 година до изложбата в Русия, самата колекция също се увеличава. Към нея се прибавят други предмети. Във всеки един каталог може да се види, че към нея тя нараства, но нараства вече в един много осмислен концептуален вид, с идеята, че това вече е музей. И в този музей се представя изкуството, което, нали, в смисъла на думата изкуство, което е за античността, а не в нашото представа изкуство, украшение, на древния свят. След Москва, 2011 година, огромна изложба в залите на Националния исторически музей, където беше представена една голяма част от колекцията. Тя така и беше наречена самата изложба Тракия и древния свят, т.е. взаимодействията на Тракия с древния свят, Тракия в античността, контекста на Тракия в античността. И всичко това беше събрано в този каталог голям, който вече показва как тя се е разширила колекцията, но в този формат, който вече е замислен. И отново, освен на български, каталога беше преведен на английски. Тоест, каталога беше достъпен и за чужденците, които посещаваха през това време Националния исторически музей. По повод тази изложба там е този каталог, който коментирахме до сега. Нека да покажем и него на зрителите. Всичко това, уважаеми приятели, е било достъпно за всеки човек, който е решил и е имал интерес и е отишъл да разгледа. Хора, както от България, така от целия свят, които са посетили изложбата. Тези каталози всъщност са много тежки, много луксозно издание, така че за да представи с необходимата тежест и важност предметите на всеки един човек, който има интерес да ги разгледа. И след изложбата в Историческия музей в София, преминаваме към... Колекцията беше поканена за участие в една обща изложба на Националния исторически музей с регионални музеи в страната, от България, за изложба в Москва. Огромна изложба, открита официално от руска и от българска страна от министрите на културата тогава, и вследствие на което успоредно на тази изложба беше издаден този каталог огромен, в който предмети от колекция Васил Божков са вписани сред такива от Националния исторически музей и други музеи от Република България. До този каталог, включително и той,
на изложбата 2013 година, която се проведе в Москва. Основен автор, публикатор на изследовател на колекцията беше професор Иван Маразов, който публиката познава много добре. Професор Маразов публикува предмети на колекцията и в свои книги, изключително популярни сред четящата публика, посветени на амазонките, посветени на виното в Тракия, на тракийския войн. Предмети от колекцията станаха част от тези книги и са илюстрирани вътре с текстовете на професор Иван Маразов. Това означава, че публичността на колекцията веднъж присъства наживо в музеите, където могат хората да я видят, да разгледат и да се запознаят с предметите, които са изложени там. И втори път се разпространяват чрез каталозите, както такива, които са издавани по повод съответната изложба, така и публикации и други книги на хора, които имат интерес към тези предмети, които са публикували и разпространяват своите издания навсякъде по света, можем да кажем. Точно така. Което прави изключително публична изложбата във всеки един момент от колекцията, във всеки един момент от нейното съществуване във времето. Точно така. Виждам още... Само да добавя, нейната публичност се осъществяваше освен от изследователи от чужбина, които са искали достъп до конкретни предмети, които са обект на техния научен интерес и са го получавали и те са публикували тези паметници в техни научни издания, които са с по-тесен формат публика, но те получаваха известност и през популярността на публикатори, които също са учени от много висока степен и ранг, като професор Маразов, но той успяваше да им придаде една достъпност, една човечност, една по-широка популярност сред публиката със своя език, който е познат на аудиторията. Ето това е ключовото, че всъщност чрез него и чрез други издания, възможността да достигнат до всички хора, които имат интереси в тази област, и не само, е била абсолютно достъпна. Да. В процеса вече на формиране на идеята за колекцията в нейният процъфтяващ етап, тя се превърна в колекция с един център, който представляваше групи предмети, съдове и прибори от метал. Тогава интерес за публикуването на тази част от колекцията проявиха доста хора, но колекционера господин Божков избра доктор Атанасиос Сидерис, тъй като счете, че той е изключителен специалист, развил своето знание и изследователски стремеж именно през тези предмети, съдове и прибори от метал, от магистърска степен до ден днешен. И доктор Сидерис, докато работеше върху подготовката на публикуване на каталози, които вече са посветени именно на този център на колекцията, голямата група паметници, съдове и прибори от метал, той направи една книга, тематично посветена на Тезей в Тракия. Тя е базирана изцяло на предмети от колекция Васил Божков, които имат изображения на този митологичен герой Тезей и ги свърза контекстуално с други познати и непознати, тъй като са във фондовете на музеите, предмети от други музейни хранилища. Да. Тази книга, тя е издадена на английски, се превърна в предшественик на първият том на каталога "Съдове и прибори от метал". Нека да го покажем и него. Да. Ето го. Как изглежда? Той е още по-голям. Това е неговия да български вариант. Оригинала му е на английски. Той беше преведен 2 години след оригиналната му публикация на английски. Беше преведен на български и издаден.
в абсолютно същия формат като английския вариант. Този първи том и книгата на доктор Сидерис Тезей в Тракия имаха огромен успех. Не бивало търсене, което доведе до поредната изложба през 2018 година, която колеги от Националния исторически музей доктор Любава Конова и Елка Пенкова с съдействието на професор Веселина Инкова направиха изложба с името Златното руно, пътят на аргонавтите. Изложбата беше представена през 2018 година в Национална галерия и имаше небивал успех. Първите дни се чакаше и на опашка, след което конкретната изложба Златното руно, пътят на аргонавтите, беше поискана за гостуване от Българското консулство в Истанбул. Имаме документ по този повод от 2019 Тъй като искането от консулството беше официално, се изискваше официален отговор от Министерство на културата. Запитването е до Министерство на културата, за да може да се осъществи такава изложба, която предметите трябва да напуснат границата. И имаме отговор, разполагаме с отговор на от Министерство на културата от 25 март 2019 година, в който Министерство на културата отговаря на искането, на заявлението от страна на консулството на Република България в Истанбул, че музей Васил Божков отговаря на закона на Република България и за това изложбата може да се състои и освен това предлага на консулството да представи изложбата и в Археологическия музей на Истанбул, който знаем, че е едно от най-посещаваните места в този мегаполис. След което 2020 година, януари месец, 29 януари, започна друг етап от съществуването на колекцията, т.е. нейното изземване от територията на нейното пребиваване в музея. Тъжният етап от цялата история на колекцията. За всички онези, които са ценили и ценят цялото това съдържание. Но имаме още един каталог, който може би излиза след изземването на предметите. Да. Каква е историята на този каталог? Втори том, всъщност. Вторият том на съдове и прибори от метал, отново подготвен от доктор Атанасиос Сидерис. За съжаление не можа да излезе преди събитията, но той беше подготвен. Той работеше успоредно и по двата, но каталога успя да излезе едва 2021 година. Сега е издаден само на английски в изключително ограничен тираж. Пропуснах да добавя, че освен великолепните илюстрации и дизайна на двете книги, те са придружени и от карти, големи карти на античния свят, които маркират местата, на които е имало ателиета, които са произвеждали подобен тип изделия. Всеки един от предметите в тези каталози е въведен в исторически контекст. Благодарение на богатите познания на Атанасиос Сидерис относно местата на изготвяне на такива предмети и местата на разпространение на такива предмети. Във втория том картата е само една, тъй като тя е продължение на трите карти от първия том. В първия том има 3 карти, които описват във времеви и географски порядък. Картите са само в географски порядък. Да. И тук държа да отбележа, че когато говорим за един предмет, ние не можем пряко да го етнизираме през територия. Защото в античния свят
колкото и на нас странно да ни се струва и до ден днешен, комуникационните връзки са били изключителни. Търговски, дипломатически. Предметите са се движили по една или друга причина още в античността. И това, че един предмет е намерен в Русия, не значи, че той е бил произведен на територията на древните държави, намирали се там, а това значи, че този предмет може да е преминал този път от Атина до там. По същия начин е с предмети в целия останал свят. По същия начин знаем много добре, че с предмети в Тракия. Заслугата огромната на Атанасио Сидерис е именно това, че успя предмети с неясен археологически контекст да въведе със своите знания в исторически контекст. Да бъдат свързани, да диалогизира, за да може да ни каже в Пергам би могло да се намира ателието, което е произвело Ритона с знаковото лице, което е на корицата на втория том на този великолепен Силен от един Ритон, защото оттам по писмени извори е известно, че е имало статуя, която по описанието много наподобява това пластично изображение. Ето това е смисъла на науката, без безкрайно въображение, което митологизира реалии настоящи, а просто придава друг контекст на тази колекция. Разбрах. Споменахме и този така неприятен момент, в който